Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как се тегли и се слага хозуни или worst. Ако искате да си изтеглите хозуни или пък worst, просто отивате на веб страницата и само изчакайте малко, защото не мога да стъквам. Ако искате worst, пишете worst. И малко тъпо прозвучаването и напишете worst, напишете worst и влизате в Minecraft worst hacksing. И след като влезете в страницата, виждате за различни версии. Ако искате да играете с worst на 1.11 или на 1.10 или на която версия сте вие, но аз обикновено предпочитам на 1.8, защото серверите на всички съвпадат с 1.8. И цъкате на една картинка, след това давате надолу и ви излиза Don't want worst. Цъкате го. Аз обикновено съм на Chrome, но на което да сте. И ще ви излезе ето тази страница. Ако виждате ето където пише Please what, изчакайте го да може да почне да отброява. Ето 5 секунди и така. И цъкате Skip Ad. И ето тук ви излиза worst. Така, направо ще го откажа, защото вече съм го изтеглил. И само да намеря къде са другите. А не, всъщност да. И вие така направо ще ви скипнато и вие трябва да го знаете. След като пуснете хозуни или worst, аз сега например искам на хозуни. Независимо къде ще си изтеглите хозуни или worst, като влезете в това и има тази папка хозуни. И отивате в процент APP дата процент и ако сте на Windows 8 или на Windows 10, обикновено ви излиза това. Никога не натискайте Enter, защото ще ви излезе друга страница. Ако сте на Windows 7, там трябва пак да цъкнете папката. Цъкаме го и ако виждате това .minecraft, цъкате го и влизате в него. Така. След това отивате на версион. Цъкате го и ето тук може да сложите worst или хозуни. Поставяте го и то ви излиза. Премахвате страницата и след това пускате Minecraft.
Minecraft зареди. Цъкате Edit Profile или New Profile и цъкате на версиите. И търсите надолу до 1.8. И ето го тука. То е тука и за хузунито. Цъкате го и си го избирате. И Save Profile. И след това цъкате Play и ви зарежда играта. Благодаря ви за съдействието. Довиждане.